Очудващо за всички, Volvo някак си ми допада. И е кабриолет. 5 цилиндъра. През годините Volvo са направили по кола за всеки тип човек. Случайно или не, събрахме 4 от по-интересните варианти на нашия паркинг едновременно и решихме да ви ги покажем. Хайде с мен! Нека започнем с електричката. Поне, според мен, най-скучната от 4-те, но определено заслужава внимание. Тук имаме Volvo EX30, 69 кВт батерия, Single Motor Extended Range. Внесохме за наш клиент по поръчка от Германия, колата бе закупена от Volvo. Държахме да е точно с единия двигател и да е Extended Range, което, ако не се лъжа, му дава някъде около 400 км пробег, което не е малко. Забележете, това, което на мен ми стана странно първоначално, колата е изцяло безключова. За нищо не се изисква ключ, включително и отключването показвам. Ето го ключа. Няма нито едно копче по него. Това малко ми стана странно в началото. Всичко става с дърпане. Отвън колата говори сама за себе си. А нека ви покажа и отвътре. В интерес на истината, очудващо за мен, интериорът някак си ми допада. Напомня на други електрически коли като Tesla, особено интерфейса на електрическите Volvo, много прилича на този на Tesla, но някак си е добре интегрирано в тази кола. Друго нещо, което забелязвам, е тази странна форма на волана, напомня на Peugeot. Определено е удобно, като е по-малък, усещам колата някакси по-маневрена. Макар и странно за модела, седалката има този спортен вид и в интерес на истината много добре на допир кожа и плат. Добра комбинация, цветовете също според мен са ги оцелили перфектно. Много къп холдъри, много място, доста просторен багажник, като цяло удобна кола за града. Нека не забравяме Harman Kardon аудио. Тази конкретно е с 19 цоловите джанти, а по-рано обърках, рейнджът на Extended Range на тази кола е 480 км, за разлика от обикновената, която е само 340. Volvo C70 кабриолет второ поколение. Определено тарикатска кола. Точното определение на тарикатска кола. Имаме 2.5, 5 цилиндров двигател с 230 конски сили, 20 клапана и 5 степенен автоматичен гиртроник. И е кабриолет. Колата беше закупена от Холандия за наш клиент по поръчка. Много интересно търсене определено. И е извадена от частна колекция. Това, което най-много ме впечатли при покупката. 5 цилиндъра. Колата дойде онзи ден, вече е обслужена в нашия сервис. Голямото обслужване направихме, кутия, двигател, абсолютно всичко. И сега предстои да се регистрира в КАТ, да се направят застраховки и да я издадем на нашия клиент. А сега искам да ви покажа нещо доста по-интересно. Очудващо за всички, Volvo S80 4.4 V8 с Yamaha двигател. А точно до него може да видите и SUV еквивалента му. Тази кола сме показвали и преди, мога да говоря за нея с часове, защото историята за V8 Volvo е просто уникална. За тези, които не знаят, този V8 от Yamaha е доста обемен двигател и за да могат да го съберат в колата, им се налага да го сложат не надлъжно на колата, а напречно. Така че е единствената такава по рода си. Сега, пълна с екстри, абсолютно всичко има в тази кола. 280 000 км, между другото, продава се на нашия уебсайт, така че ако имате интерес, пишете ни. И разбира се, добре познатият на всички XC90. Тук обаче сме оборудвани с абсолютно същия 4.4 V8 от Yamaha, като на S80-ката, което го прави така доста по-интересен SUV, бих казал. Както виждате, Volvo през годините се доказали като добър автомобилопроизводител. Имаме готини електрички, интересни кабриолети, нелогично бързи седани и готини семейни SUV-та. Така че, независимо колата, която си търсите, можете да се обадите на Евротоп Auto и да ви я докараме по поръчка. А нека не забравяме, че в момента работим и с корейският пазар, където има много интересни Volvo. Абонирайте се за YouTube канала, за да не изпускате такова интересно съдържание. Абонирайте се за социалните мрежи и влезте в Viber групата ни, където качваме ежедневно интересни обяви от Южна Корея. Чао!